отново. Часът е 5:10 на 15 октомври, сряда. Тук се катеря по една пътека, която отива към Люлин планина. И днеска ще се опитам да заснема малко есенни цветове. Важно е да знаете, че когато се изкачвате в планината, не може да разчитате на информацията, която ви показват в телефоните, кога ще е залеза. Защото логично часа, който ви показват е кога е залеза на морското равнище. Естествено, тук сме може би на 500-600 метра над морска височина и около нас има доста по-високи върхове, които ще скрият слънцето много по-рано. Така че имайте предвид. Моят часовник показва, че залеза ще е в приблизително 7 без 10. Но аз не вярвам да мога да снимам тук повече от до 6:15, може би и 20. Защото просто няма да има никакво слънце. Но нещо, което е добре да имате предвид, е, че трябва да си предвиждате достатъчно време за позициониране, планиране на кадра, особено на места, които не познавате. Аз съм доста добре запознат с района. Имам в главата си поне две идеи, в зависимост от светлините обстоятелства, какво точно ще заснема. Но когато отидете на непознато място, добро правило да имате поне 2 часа време за разглеждане, разхождане, планиране, тестови кадри и работа с техниката, естествено. Пробване на различни настройки, различни режими на заснемане. Искам също да обърнете внимание на цветовете на листата. Средата на октомври е и вече са доста така отличително пожълтяващи, но все още имаме може би седмица до 10 дни време, докато стигнат своя пик. Тогава ще са най-шарени. След това вече почват да кафенеят и губим тази интересна палитра, с която разполагаме в момента. Като бонус тип, който мога да ви дам, е винаги да мислите за надморската височина. Значи, освен, че влияе върху времето, в което можете да снимате, от гледна точка на това, кога ще се скрие склон слънцето зад някой хълм, има значение и за оцветяването на листата. Колкото по-високо сте, толкова по-рано пожълтяват, защото естествено температурите са по-ниски и дърветата по-рано влизат в тази фаза, в която си губят листата. Тук сме може би 200-300 метра по-високо от нивото на Княжево, така че общо взето не играе чак такава роля, но е хубаво да имате предвид на надморската височина. Ето, че стигнах до мястото, където си бях планирал. Тази поляна може би е позната на някой от вас, може би на всички. Какво имаме насам? Там има едно дърво, което съм снимал преди доста години. И то ще е интересна композиция, но сега като гледам, най-вероятно е в сянка, може би след около час. Слънцето, което се намира там, ще се завърти още малко и може би ще го свети от задната страна и ще светнат листата, но не съм особено оптимистичен. Другото, което може да имаме зад тези дървета, има една брезова горичка, която може да е интересна. И това тук го забелязвам, това е интересно дърво с тези червени листа, така доста се откроява. Може да се помисли за една композиция така по-фокусирана върху самото дърво. Тоест да направим един вид портрет на дървото. Забележете как са осветени отзад листата на дърветата и как се едно греят, когато са в такъв жълт цвят. Когато снимате есенни кадри, винаги имайте предвид как листата на дърветата отразяват светлината, защото имайте предвид, че вашите фотоапарати работят с отразената светлина. Светломерите на базата на отразената светлина от обекта ви изчисляват каква да е експозицията. Така че това е важно. И освен това, имайте предвид, че така като се освети от слънцето този жълт цвят, изглежда много артистично на снимката. В далечината се вижда брезовата горичка, за която говорех. Но тук ми се струва, че листата все още не са стигнали този пик на жълтия цвят и може би в момента няма да са толкова интересни за снимка.
Но може би като извадим камерата ще преценим и като се приближим, разбира се. Никога не правете снимки, когато сте прекалено далеч от субекта си, защото няма да станат. От друга страна, не знам дали виждате колко приятно се е изпъстрила Витоша в момента. Може би наистина още една седмица и трябва, за да изкочи жълто-оранжевия цвят. Но и сега изглежда доста добре. Така, не е това, на което се надявах. Определено са все още твърде зелени, защото по принцип брезите, освен че са много фотогенични, те и жълтеят последни. Може би дори в началото или в някои случаи средата на ноември все още ще имате жълти листа по тях, ще са много наситено жълти. Но за момента тази композиция, която има в главата си, няма да проработи. Просто с тези зелени цветове прекалено много се сливат с задния пейзаж и няма как да изпъкнат. Време е за план Б. Когато една композиция не се получи така, както ни се искала, това не значи да се отказваме, а просто да търсим нещо, с което да я заменим. На първо гледане, това огромно дърво там, което така изпъква над всичко останало, може да бъде интересно, ако го снимам някъде от този край на поляната и с телеобектив зумнем съвсем близо до него, така че да не хващаме небето, а само тъмната гора, която е зад него. Така ще се получи едно разделяне на пластовете и може да стане някаква читава снимка. Сега ще видим. A few moments later. Ето един кадър, който изглежда интересен. Така виждате как сме изолирали да не се вижда небето. Има само единствено зеленото, което изпъква отзад. Жълтото, което така фокусира в погледа. Отдолу се получава една лека арка. И като лека рамка с другите дървета, които са отдолу. И ако тази снимка се получи, ето я снимката на екрана. Ето още една интересна композиция, която така намерих в околността, защото нямам много време. Ако си спомняте, казах ви, че слънцето най-вероятно ще се скрие в 6:10. Оказал съм се в грешка. 6:20 и вече почти е изчезнало. Последни минути имаме, в които можем да хванем някаква отразена светлина. Композицията, която съм си избрал, е комбинация от тези 3-4 дървета с така контрастиращи цветове. И да видим какво ще се получи. Ако стане нещо от снимката, ще ви я покажа ето сега. Ето как може да запишете такава снимка и с телефона. Виждате колко съм близо. Буквално съм на сантиметри от предния план, за да може да изглежда по-голям. И тук ако преминем на широкоъгълната камера на телефона, вече може да хванем и красивия фон отзад и да се получи нещо такова. Това, което не ми харесва, е, че е малко светла снимката и затова е така с едно леко плъзване, като фокусирам. С леко плъзване малко ще я затъмня за повече контраст. За мое огромно съжаление, в крайна сметка първото място, където дойдох да си харесам да снимам, беше огрято с последните лъчи на слънцето, точно преди да се скрие зад хълма, ето там. Тези дървета така хубаво грейнаха. Наложи се да тичам, за да мога да хвана някакъв кадър. Съжаление, изпуснах точно
последния момент, в който бяха огряти, но поне отзад в задния план има доста приятна светлина. Там е по-ниско и слънцето е повече към проход Владая и затова така се процежда там светлината. Надявам се да се е получило нещо. В такъв случай това е снимката. Днес аз научих нещо ново, именно, че някой път, като се загледаме в един кадър, развиваме така нареченото тунелно зрение и забравяме за всички останали неща около нас, които реално могат да представляват много по-интересен кадър. Така се получи и сега, докато аз бях взет да снимам разни транаци, поради това, че си мислех, че няма какво друго да снимам. Точно зад гърба ми се случваше най-интересното. Ето това осветяване, тази светлина, която се получава в последните часове на деня. Така беше осветило тези брези в онзи край. Сега в момента изобщо не се личи. Но бяха като, буквално светаха като свещи. И ако бях отишъл само 5 минути по-рано, за да мога да хвана тази светлина, сега най-вероятно ще имам доста по-добра снимка от тази, с която се здобих, но пък за сметка на това доста по-ценен урок. Така че никога не се отказвайте, ако нещо ви хареса композиционно, но точно в момента не е идеалната светлина да го хванете, върнете се след малко пак, когато се промени светлината и вече снимката ви може да работи. Фотографията е общо взето комбинация от две неща. Интересен обект, който да заснемете, и интересна светлина, която да го акцентира. Само интересен обект без интересна светлина не работи. Само интересна светлина без ясно изразен интересен субект също не работи. Трябва да са комбинация от двете неща. И така, затова ви карам да всеки път да излизате и да снимате, защото всяко едно излизане за снимки е един нов урок. И аз тук що затвърдих това правило. Излизайте, снимайте и до следващия път.